Това беше майтап. Разбира се, да аплодираме младите таланти на Пловдив във всяка една сфера, заслужилата Варти, и продължавам напред с последната награда в категория Beauty индустрия. Иновации в медицината 2025. Хидровиталити. Силни аплодисменти! Екипът на Хидровиталити са създатели на един от най-новите методи за вечна младост в бюти индустрията. Използва се като заместител на кислородните апарати в болниците. Възвръща блясъка и цвета на кожата на пациента. Също така може да се използва и от напълно здрави хора с цел подобряване и поддържане на цялостния тонус на организма. Ето сега разбрах при кой ще отида, когато започна да остарявам, защото мисля да се прибора и за титлата Мисис Баба на годината някой ден. Браво! Здравейте! Добър вечер на всички! Поздрави от морската столица. Благодаря за наградата. Така, малко подробности. Машината, която може да видите тук зад вас, обединява наши, повярвайте ми, много скъпоструващи усилия, над 10 години труд. И имаме доста международни награди. Сега се радвам, че сме оценени и в България. Машината е подходяща за абсолютно всички индустрии, които бяха преди нас. Т.е. свързани с медицината, бюти индустрията и за всички дами. Особено има 2-3 приложения, които ако ги видите, ще разберете за какво става въпрос. Но да не ви губя времето. Благодаря на Манита за страхотното събитие и на организаторите. Благодаря на град Пловдив, че прие хора от морската столица. И желая ви светли празници. Вие сме отворени за въпроси. Ако има нещо, питайте ме. Благодаря още веднъж. Дами и господа, пригответе се за